да бъде на тази стена, вратата влизаш и от тук да ти се пада спалната и да бъде с краката към терасата. Точно не това. Да, тук въобще не става въпрос за спална. Не мога да влезна в спална там, защото няма тя. Малко остава местото, когато се зазида стената за банята, се дигне. Остава малко местото. Знаеш колко малко место остава? От тази страна, от лявата страна. Сега къде ще бъде? Чекай да ти покажа. Сега ще бъде точно на тази стена. Отсреща, ето на тази стена. Тук ще бъде спалната. И с краката към терасата. Не към терасата. Тук ще ми е главата и насам. Точно така, към вратата, към входната врата. Ако тураш така, тук